Така, объркахме тук песните, обаче драгите зрители ще ни простят. Казвам добър вечер на тежката артилерия на извънпарламентарната опозиция, на колегата Велизар Енчев. Добър вечер. Добър вечер, господин Енчев. Благодаря ви, че приехте поканата да участвате в една медия, в едно предаване, което задават неудобни въпроси. Нещо, което няма да чуем в националните медии. Така е, все по-малко с електронните медии, конкретно телевизии в София, в които може да се каже това, което вълнува всички граждани. В София останаха май само две телевизии. Да ги кажем. На първо място BG On Air и на второ място Евроком. Евроком. Това са двете телевизии, в които свободно може да се коментира, тъй като не е достатъчно в една държава, в която се твърди, че има демокрация, само да се информира. Информацията е първата стъпка към обективната истина. Но ако няма коментари към информацията, ако няма обективен, дори субективен анализ, гражданите трудно могат да се ориентират в този водопад от събития. Господин Енчев, ние с вас се познаваме от почти преди 20 години. Ако си спомните, ви водихте едно знаковите предавания на телевизия 7i. Така бе. Аз тогава прохождаш бях един млад тъп репортер. Не, че сега много съм цъфнал и вързал, като водеш. Какво излиза, че 30 години след така наречения бутафорен политически преход от тоталитаризъм към демокрация, ние се върнахме на изначална точка по отношение свободата на словото? Точно така, вие го казахте. Има регрес, има връщане към началната точка и по ирония на съдбата, в началото на така наречения преход, аз го наричам криминален преход, имаше по-голяма медийна свобода. Толкова оплюване лека му пръст премьер Любен Беров, при него медийната свобода беше най-голяма. То не беха на мултигруп правителство, на мултация. Въпреки всичко, да. Имаше голяма медийна свобода и по-малко телевизии. При Жан Виденов медийната свобода започна да се ограничава. Тогава беше уволнението на седмината журналисти в Националното радио. Тогава бях уволнен аз от Националната телевизия заради едно предаване, в което поставих въпроса за отговорността на Георги Пирински като външен министър за една скрита дипломатическа грама от българската мисия в Женева, в която дипломатическа грама се казва, че сръбската дипломатическа мисия е внесла в Комисията по правата на човека в ООН искане за признаване на сръбско малцинство в България. Показвам го между другото. Това беше по времето на Жан Виденов, заради което бях уволнен от Националната телевизия. След това отиваме по-нагоре. Времето на Иван Костов започна стягането на железния обръч по медиите. При Симеон Сакскобургготски имаше леко отпускане. Свобода. Да, имаше известна свобода, което обаче не означаваше, че може да се говори за имотите на Симеон Сакскобургготски. Не, че не можеше, но не беше толкова акцент да бъде като акцент. И най-голямата избава на медиите, прочертавам, медиите бяха измамени последните две седмици на управлението на Сакскобургготски, когато стана бандитската приватизация на част от ЕРП-тата. То стана, да ви кажа, не знам дали помните, последните две или три седмици на управлението на Сакскобургготски, медиите дори не разбраха, че трите ЕРП-та са продадени. Но когато разбраха, започна истинска канонада. Той си тогава имаше голяма свобода. И нещата ви се размиха в последните десетина години. Вие виждате какво се случва в момента в България, в електронните медии. Радиа вече свободни няма. Трябва да се признае, че Хоризонт е едно от свободните радиа. И вестници няма свободни вече. Всички вестници. Телевизии. Всички вестници, печатни издания, с малки изключения са на Делян Пеевски. А разпространението на печата без изключение е само него. Правете си извода и вие, уважаеми зрители, кой управлява държавата. Но това става под благосклонният поглед и с активната помощ на Бойко Борисов и партия ГЕРБ. И с помощта на Обединените патриоти, опитомените патриоти, които, когато говорим за Пеевски и неговата медийна империя, а и не само медийна империя, опитомените патриоти в последните два месеца помогнаха за прокарването на неговия медиен закон. Не че закона Пеевски има само лоши неща. Трябва да се признае, че този закон, който осветлява собствеността на медиите, има и добри неща. Но когато този човек внася този закон, все едно... Все едно Хитлер да помилва евреите. Да. Малко звучи крайно, но... Но е точно, защото това е невъзможно. Ето, това е един пример. Тоест, патриотарите не само подкрепиха неговият закон, но патриотарите замълчаха и в миналият парламент и в сегашния, когато негова фирма, негови фирми получиха
строежа на магистралната отсечка от магистрала Хемус от Ябланица до Боаза. Това мина някакси метър между капките. В края на миналия парламент, сега беше узаконено през този парламент. Всъщност, патриотарите и ДПС работят заедно и това може да стане, за това може да стане дума след малко, като коментираме последните събития в парламент. Каква е тази история с... От колегите ми докладваха, да. Парламентарните репортери, че волен човек така леко го били засегнали, въпросния Касабов, и той дигнал лилия до небесата Волен Сидеров. Каква е истинската история? Сега никой не знае каква е истинската история, тъй като вътре няма обективни свидетели. Но каквато и да е истинската история, факт е, че имало физическо съприкосновение. Факт е, че може да се говори за раздаване на имущно право в групата на патриотарския фронт. И цяла България занимава с тази битова история. Да, между другото, много хубав въпрос. Цяла България се занимава с тази битова история на едни квартални тарикати, или бих казал квартални мутри. Държат се като квартални мутри, а в същото време за тази срамна, грозна история се прикриват две много важни, престъпни сделки, които вече почти са сключени. Първо, никой не говори вече, може би втора седмица, за концесията на летище София за почти половин век. Подаряваме едно от златните кокошки на българската икономика. Националният превозвач, който вече не е национален, но летището на България, националното летище на столицата България, ще се даде за концесия за почти половин 30 век. 30 години. Добре, но тази концесия след 30 години никой от нас няма да е жив и управляващите, за да я контролират. При положение, че това е лицето на България, първо, и второ, тя носи много големи приходи. Това остава на втори план, за него вече не се говори. Другата сделка, за която все по-малко се говори, което е още по-тъжно, и това става именно на фона на тези скандали в патриотарския фронт, които почвам да мисля, че са за отклоняване на вниманието. Да. Не, че съм привърженик на конспиративни теории, но в последно време почвам да вярвам в конспиративни теории. Друг такъв скандал, който се развиха и от Красимир Каргачанов вече трета година, е за въвеждането за задължителната военна служба, за която е ясно, че тя не може да мине по две причини. Първо, това не е нормална европейска практика, но да ставим европейската практика. Второ, БСП и ГЕРБ, водещата опозиционна и управляваща партия, са категорично против. Тоест, това не може да мине. Пита се тогава, защо Каракачанов и в миналия мандат и сегашния повтаря като латерна задължителна военна служба. Отклоняване на общественото внимание. Ами защото по този начин първо отклонява общественото внимание и второ дава дъвка на общественото мнение да се занимава с тази дъвка, популистична дъвка, и да не се говори за скандалите, които ви казах аз. А вторият скандал, който се очертава, но той е перманентен, е предстоящите военни поръчки за няколко милиарда лева, които ще бъдат обявени от Министерството на отбраната и от които военни поръчки, казало на уличен език, и яко ще захлебят някои от патриотарите. Начало с военният министър Каракачанов, неговият екип. Е, предполагам, че това не ви изненадва. Не, само ме възмущава. Само ме възмущава. И знаете ли кое повече ме възмущава? Не на глупостта на военния министър. И предишния беше същия. И по-предишния, и бъдещия май ще е същия. Възмущаваме бездушието към собствената съдба на българския народ. Възмущаваме пасивността на българската интелигенция. Възмущаваме пасивността и страха на българските пенсионери. Не мога да разбера този народ какво трябва да му се случи, за да се дигне, за да защитава своите права. А вече имам обяснение и имам отговор. Той е циничен, но ще ви го кажа. Ми може би трябва да се намалят пенсиите. Намалете пенсиите, управляващи, за да се дигнат пенсионерите. Може би трябва да се намалят детските добавки, за да се дигнат семейните двойки. Захари Стоянов го описал в своите записки. Когато подпалиш къща на българина, той тогава ще се дигне. Точно така. И почвам да се питам, това национален ген ли е? Това е някакъв синдром на морална недостатъчност ли е? Или просто винаги сме си били такива? Аз пък имам едно по-тъжно обяснение, че този народ, който сега населява тази територия България, не е същия народ, който е населявал, да речем, преди 50-100 години. Да, преди 50 години. Дори преди 50 години. Къде е този бунтовен дух на този народ? Убиха ли го това чувство в българина? Чисто математически 2 милиона се изселиха. Извинявам се, избягаха. 1,5 милиона, 2 минаха в духовна емиграция, което е по-страшно от истинската емиграция. 2,5 милиона се трудят, привили гръб, страхувайки се за заплатата си, или си отварят устата именно заради заплата и пенсия.
А останалите имам чувство, че са едно безгласно и бездушно стадо. Знам, че много силно да ми използвам и това не би трябвало да се прави човек, който се занимава с политика, тъй като ще загуби благоразположението на хората. Но знаете ли, има една много хубава книга «Бите душевност» на българският народ, на Иван Хаджийски. Рано загиналия веднага в първите дни на Отечествената война 1944 година. И там той описва менталитета на българина в Троянския край преди малко и след освобождението на България от турско робство. И тези душевни характеристики, които той изтъква, с нищо не виждам да са променени днес. Не знам какъв пример да дам, но завистта, егоизма, еснаското отношение към морала и към успеха и измеренията на успеха не са се променили в последните 100-150 години с една разлика, че тогава хората като етнос, като духовни категории, като патриотизъм са били едни, а сега са съвършено различни. Аз ви гарантирам, че ако сега, не дай си Боже, стане някаква военна ситуация, няма да има феномена 1912 година, когато стотици доброволци от Съединените американски щати, Австралия и Канада доброволно се стичат с параходи, с тренове в България, за да се запишат доброволци в Балканската война. Вие вярвате ли, че сега това ще се случи? По много причини няма да се случи, но нихилизма, според мен, е главната причина за избояването на нихилизма е омразата на народа към управляващите. Ама това, сега, нека да си го кажем истината, че това нещо е характерно и в други народи. Гърците не си харесват управниците, сърбите не си харесват управниците. Преди месец ми беше македонски журналист, кой също заяви, че там народа не си харесва управниците. Значи, да. Това не е типично българска черта. Да, но си на разлика. Във всички държави, които ги изложихте, аз съм живял и работил. Да. И то на позиции, които ми дават възможност да наблюдавам този етнос. И разликата е огромна. И Македония, и Сърбия, и Гърция, стандарта на живот по различните социални групи е 2-3 пъти по-висок от стандарта на живот на съответната социална група. Дали ще са работещи, дали ще са пенсионери, дали ще са интелигенция. Дали са академични и университетски преподаватели. Само ще ви дам едно сравнение с здравната система на Македония отсреща и на България. Не знам дали знаете, тъй като в Югославия живях и работих почти 15 години. Ами в бившата Югославска република Македония и при Тито, и сега при така наречената демокрация, здравеопазването е безплатно. Ама под безплатно знаете ли какво разбирам? Под безплатно разбирам, че и при Титова Югославия, и сега при капиталистическа Македония, всички лекарства са безплатни. Независимо дали боледувате от гръб или от по-сериозно заболяване. Всички. За волекарската помощ. Почти 100% безплатна. Има предвид Република Хърватия, където съм работил. Сте бил дипломат. Невероятно. Колко един мандат искате? 5 години бях удивен да видя нещо, което ми се струваше като някаква мечта. Там здравеопазването е 101% безплатно. Пита се защо, като сравняваме и като правим тези характеристики, че народите били еднакви в отрицателните си характеристики, не видим доброто, което ни затминава. Как е възможно и в комунистическа Югославия, и в капиталистическите републики, които се получиха от разпадането на Титова Югославия, социалната система да е много по-интегрирана, много по-здрава и мислища за обществото, отколкото в България. Е, тези дни Вучич се е похвалил, че задминал по стандарт българите. Те отдавна са задминали по стандарт сърби и хървати. Това знак фалшива новина ли беше това или... Не, разбира се, не. Аз винаги съм подчертал вече от 20-тина години нещо много потрясаващо лично за мен като наблюдение, тъй като сега се занимавам с академична работа. Един университет. Един преподавател, професор в Белградски университет, Загребски университет или Люблянски университет или Сараевски университет, за Македонски и Скопски университет, малко трудно ще дам сравнение, средната му работна заплата и преди и сега е около 1500 евро или долари, както го искате го кажете. За един професор в Софийски университет, 800. Ако има 30 години стаж, не повече от 600 евро. 700 евро най-много. Значи смятайте какви разлики има в академичната общност. А да не говоря за заплатите в тези държави, които изброихте, на лекарите, на медицинските сестри, на здравните работници. 2-3 пъти. Така че ако сравняваме негативните характеристики, да видим позитивно. Все болни теми засягаме. Аз сега ще помоля колегите, надявам се да всичко да е наред, да излъчим едно старо изказване в парламента на лидера на опозицията, Корнелия Нинова.
главната парламентарно представена опозиция, за паралелната държава. Много интересно старо изказване, защото тук много често съм поставил въпроса и съм коментирал, че това, че мутрини управляват, посредствени хора управляват тази страна и затова сме на това ДРЧ, в което сме. И често пъти съм казал, че това не са мои думи. 99% от критиките ми към властта, към управниците в тази страна, са думи, които други вече са ги казали. Високопоставени политици, опозиционери и така нататък. Аз ще помоля колегите сега да покажем едно старо изказване на Корнелия Нинова. Моля, колеги, видео. Но има един, който никой не иска да произнесе на глас и да започнем да го решаваме. За нас, от няколко години той се казва паралелна държава. За президента Радев е тъмнината. Унази тъмнина, в които стоят тези паралелни фигури, които дърпат конците на държавата. Имаме една официална държава, едни официални институции. И едни отзад, които командват официални, които купуват официални и които печелят от това на гърба на народа. Като бивш дипломат, Корнелия Нинова не казва нещо ново, но звучи стряскащо, когато казва лидер на опозицията. И то от парламентарната трибуна. И пример за паралелна държава са предочитени, но бързо ги забравяме за тулени от скандалите с побойниците в българския парламент. Пример за паралелна държава е за сега неосъществената афера за покупко-продажбата на ЧЕС от лицето Гинка Върбакова. Коя Гинка Върбакова, откъде има тези пари, изхода на парите, световно неизвестна. Дори начинът, по който беше прекратена сделката, поне на този етап, ако няма обжалване от КЗК, също е доста странен. Тоест, има съмнение за осъществяване на монопол в съответният енергиен сектор. Макар че тя протежава един фотоволтаичен парк, който не дава основа да се говори за монопол. Управляващите се оплашиха от обществената реакция, за което голяма роля имаха нашите протести 2 месеца всяка сряда пред Министерския съвет, когато разпънахме огромни транспаранти срещу Гинка Върбакова с надписи «Няма да плащаме на Гинка, чест на държавата, не на шайката». Управляващите се оплашиха. Това е първи пример за паралелната държава. Втори много пресен и трагичен пример за паралелна държава, макар че е в много по-малки мащаби, е факта, който установихме в последните 10 дни, че охранителна фирма на заместник министърът на социалните грижи или безгрижие Султанка Петрова охранява нощем, само нощем, сградата на парламента при положение, че парламента се охранява от НСО, Националната служба за охрана. А как го разбрахме това? Заради смъртен случай на охранителна Султанка. Е, и като стана известно всичко това, какво се случи? Нямаше реакция. Реакцията беше на питомените патриоти в лицето на Каркачанов, че те били като италианско семейство, в което се карали, но винаги се прегръщали, а що се отнася до казуса Султанка, тя е чист непорочен човек и въобще никой не трябва да посяга на нея. Трябваше да последват оставки нормалните държави. Не, и аз съм потресен, че нямаше обществена реакция. Трета скандал за паралелната държава от няколко дни. Днес, между другото, трябваше да бъде поставен в парламента. Разкритото, че почти 500 000 лева е получила Калина Крумова и Антонета Христова. Двете на хранилка на партия ГЕРБ, Калина Крумова на времето от Екиска, за да правят листовките на КАТ. Значи, трябва да дадем 500 000 лева на някое тотално анонимно лице, за да прави листовките на КАТ, като очевидно, че това е гербаджийска поръчка, дадена на гербаджийки. Дори също тази поръчка възстанаха депутати от партия ГЕРБ, възмутени от това, че някой си Калина Крумова, която няма никаква квалификация, ще получи 500 000 лева и един професор в Българска академия на науките на държавна служба също ще си подели тази пляшка Антонета Христова. Да. Ето тези три примера за паралелна държава. Ако добави концесията на летище София, извършена абсолютно задкулисно, аз почвам да си мисля, че България е държава, не паралелна държава, има паралелна държава, държава управлявана от организирана престъпна група. Това е отдавна си го говорим, но въпросът е, че нищо не се прави срещу това нещо. Не, в парламента се прави. Ето да речем, опитва се опозицията в лицето на Елена Йончева по аферата Кумгейт в Хасково. Суджук Гейт аферата в Добрич също беше раздухана
Но парламента раздвижва тези процеси и дига вълните до определен бал. Не повече 4-5 бала, защото законодателните органи имат толкова права. Но къде е тук съдебните институции? Къде е специализирана прокуратура, съдилищата? Тоест, имам чувство, че имаме контролирана демокрация, в която всеки може да прави каквото си иска, но не всеки се санкционира, когато прави каквото пожелая. И това е страшното и затова се получава едно обезверяване у хората, защото те виждат, че има двойни стандарти. Тези двойни стандарти ги наблюдаваме както в действията на изпълнителната власт, на законодателната, пък да не говорим за съдебната система. Серия от законопроекти, ето да речем този за бездимните цигари. Този законопроект открито обслужва Делян Пеевски и Булгар Табак, тъй като налагането на акциз, дори сега по-нисък върху бездимните цигари, увеличава потреблението или по-точно намалява конкуренцията на производствата на Булгар Табак. Кой подкрепи този законопроект? Опитомените патриоти. И разбира се, партия ГЕРБ го прокарва за какво? За спечели Делян Пеевски. Тогава се пита кой управлява държавата? Делян Пеевски и ДПС или коалицията Опитомени патриоти и партия ГЕРБ? И упорито ги казвате опитомени. Аз това го правя и във всички телевизии, където ход да извадя, че на мен канят, за да не използват. Между другото, те имат право на отговори, биха могли да реагират, ако желаят. Вие не може да се оплачете, защото за разлика от други политически лидери, поне не ги канят. Вие скоро преди месец, ако не бях, не се лъжа, бяхте в BTV, в сутрешния блок. Не си спомням, било доста отдавна. Сега си припомня едно култово изказване, шокиращо, не че нещо ново е казала, Татяна Дончева, в сутрешния блок на BTV, така че това са кадри на BTV. Тряскащо изказване на Татяна Дончева. Аз ще помоля колегите да го пуснат. Сто пъти ви казвам, България е докарана до състояние, в което БКП управлява. Клана Борисов е ГЕРБ, клана Живков е ГЕРБ, клана Лилов Луканов е БСП, клана първо, второ, главно и шесто управление са патриотите, и агент и Доган и ДПС са директно на управление на КГБ, ВИТИБИ, каквото си искате там. Това е положението и от него излизане няма. Същевременно и хората, и политиците казват, ние правим политическо назначение. Тоест, назначаваме за началник човек, който нищо не разбира от съответната сфера. Същевременно смятат, че това е нормално. Няма как да е нормално. Няма как. Просто държавата затъва в институционална криза. И накрая казва, ами в Унгария открили 800 000 работни места, пък България намалява с 500 000 души за 10 години. Ами да, в този хаос, в безредие, в тая простотия. Какво очаквате вие? Давате държавата на мутрите, които да си я парчетосат и накрая казвате, ау, какъв ужас. И днеска вият като линейки и ни журналисти, политолози и всякакви други, които активно съдействаха това да се случи, да дойдат мутрите, да се укрепят и накрая да кажат, ау, какъв ужас, държавата намалява драстично, стреснете се. И да се стреснете, и да се стреснете, какво от това? Няма как да бъде измислено правителство по-зависимо от външни интереси. Когато външните интереси ви знаят сметките в чужбина, да уверите тук, миналото, вие сте абсолютно прочетена книга. По-зависимо правителство не може да бъде измислено от външните фактори, които желаят да направят България на дреб, на кочина, в интерес на себе си. Това, което се вижда в света, е изключителна драма. Света върви към война. И най-голям интерес за великите сили е тука да има невежи и корумпирани и зависими хора. Години наред, господин Енчев, се сложена окончателна диагноза, че мутри управлява тази страна, разпърчелосане между бивши кланове на БКП. И хубаво, приели сме го това нещо. И какво следва това сега, нещо? Сега, бих коментирал думите на Татяна Дончева и сигурно ще ви изненадам. Тя каза много верни неща, много неверни и доста спорни неща. Кое е спорно? Вижте, подобно деление на кланове, на партии, които наследяват бившите, е доста условно. Сега, госпожа Татяна Дончева, познаваме се много добре с нея, има много силна самофиксация върху две неща.
Силна самофиксация върху бившата и партия Българска социалистическа партия. Аз не съм член. Това е нормално. Да? И има силна самофиксация по темата за досиетата и ченгетата, тъй като тя, заедно с депутата от НДС Минчо Спасов, е автор на закона за досиетата, който се сипа в известна степен българските служби за външно разузнаване, разкривайки самоличността на стотици офицери от българското разузнаване, които са били на прикритие в дипломацията. Така че тя по темата ченгета и БСП има самофиксация и когато слушаме нейните коментари за БСП и ченгетата, винаги трябва да имаме едно на ум. По отношение на останалите неща е доста права, но с една оговорка. Когато критикува партия ГЕРБ, госпожа Дончева да не забравя, аз си позволявам тук да бъда морален колектив, тъй като никога не съм колаборирал с партия ГЕРБ и мутрите в партия ГЕРБ, да не говоря за Бойко Борисов, госпожа Дончева, ако бъде и припомним, че тук малко трябва да свали патоса, тъй като по едно време тя си спомни, че ходеше на конгреса на партия ГЕРБ и се прегръщаше с Бойко Борисов. Целуваха се. Даже може да покажем тези снимки. Така че когато човек се изживява като политически колектив и морален съдник, трябва да знае докъде може да стигне и къде да спре. Просто е диагнозата, че... Като цяло диагнозата е вярна и я приемам. Че живееме в мутранска страна. И сега генералният въпрос е, няма ли здрави сили в това общество, в тази нация, в тази държава, които да обърнат тази тенденция? Ами проблема на здравите сили, Татяна Дончева го подсказа, проблема на здравите сили, че те имат един много сериозен проблем. Външен натиск. Не случайно партия ГЕРБ беше създадена, това не се и крие, от самия Борисов и от самата Ангела Меркел. С парите на две германски фондации. Дори по време на кметските избори, в които Татяна Дончева участва, между другото, и аз участвах като кандидат кмет, и тогава изкарах един доста добър резултат, около 3% в София. Бойко Борисов официално обяви, като първи глупак, с извинение, навръщане на аерогара София, навръщане от Германия, че има подкрепата на изборите за една германска фондация, чието име няма да съобщава, но вие всички я знаете. Тя продължава и в момента да е спонсор на партия ГЕРБ и на младежката им организация. Тогава с Григор Лилов, който беше шеф на моя предизборен щаб, сезирахме административния съд и Централната избирателна комисия, че Борисов, в нарушение на закона, има подкрепата официално финансова, както каза на той, чужда фундация. На чужда фундация. Това е нарушение на закона, трябваше да бъде елиминиран. Какво се случи? Нищо. Той продължи нагоре пътя си. Той има подкрепата на Америка за България, Фридрих Наумън, Фридрих Еберт, Конрад Аденауер, Джордж Маршал. Това са не НПО-та, това са държавни организации, за съответните организации стоят Съединените американски щати, Германия, па дори и Франция. Тоест, за да искаме здравите сили в това общество да върнем поне елементарните принципи на демокрацията, ние трябва да се преборим с тези външни сили, които са много мощни. А ние външна подкрепа нямаме. И не може да имаме, естествено, тъй като никой не залага на антисистемни партии. С едно изключение обаче, вие знаете ли кой е в момента на посещение в Европа? Ами, дясната ръка на американския президент Тръмп, който се среща, забележете, с партии, като алтернатива за Германия, онзи ден имаше среща, с партия 5 звезди, сега ще се види утре или други ден с германския, австрийския канцлер в Виена, с партии, които са против статуквото и които разбиват това статукво. И колкото и странно да звучи, най-големият съюзник в момента на хората в държава като България, която е в плен на олигархията и на мафиотски групировки, колкото и странно да ви звучи, са такива антисистемни играчи, като лидер на 5 звезди в Италия, като алтернатива за Германия и, о, каква е изненада, дори Доналд Тръмп. Защото Доналд Тръмп, всеки, който смята, че споделя неговите ценности, а неговата ценност е битка срещу този глобализиран свят, битка срещу статуквото в глобален план, би могъл да потърси контакт с Доналд Тръмп. Не съм допускал някога, че ще говоря по този начин за американски президент, но факт е, че за всички свои действия американският президент разбива статуквото. Минира НАТО или по-точно финансирането на НАТО, като с основание заявява, че всеки трябва да си плаща. Минира Европейския съюз, макар че вчера постигнаха много интересно споразумение, поне да не се въвеждат. Тоест Доналд Тръмп може да се окаже, колкото и парадоксално да звучи, може да се окаже съюзник на новите демократични движения в Европа, които трябва да се борят с новата олигархия, каквато да речем олигархията в Полша, начало с тези откачалници, които знаете какви закони въведоха като католическа държава Полша, срещу които са поляците масово, и начало срещу канцлера на Германия, т.е. трябва да се поведе една битка в Германия, тя вече се води срещу канцлера Меркел, която тотално се провали, но провали и Европа с мигрантската политика. Коментарите. Т.е. каквото искаме да направим, не трябва да забравяме, че трябва да търсим и външни съюзници.
А защо не е на Русия, което може да бъде външен съюзник? Друг е въпрос, че в Русия също владее една страхотна олигархия. Но във външно-политическия план Русия има една много важна положителна роля. Тя е балансьор на този еднополюсен свят и успя да постигне много сериозен баланс. Така че, когато говорим за промяна на демократичните процеси в България и връщане на демокрацията, ние не трябва да забравяме, че има много силна съпротива отвън и много силна подкрепа за партия ГЕРБ и обикновените патриоти отвън. Това много пречи. И точно тук е момента да си говорим за... И друг път сме засягали в това предаване темата за националната сигурност и... Често в парламента се обвиняват. Едните са проруски настроени, другите са проамерикански. Къде е националната сигурност в цялата тази история? Къде са националните приоритети? На кое казваме, че това са национални приоритети и до тук е национална сигурност на страната? След като и взаимно се обвиняват, едните, че са проруски, другите са проамерикански. Къде е националната сигурност? Националната сигурност не е в тези празни приказки про, анти, фоби и фили. Националната сигурност... Той вижда, че политиците българските, едните са проруски, другите са проамерикански. Не, аз не бих казал, че са проруски. Те взаимно се обвиняват. Да, тук сте прав, те взаимно се обвиняват. Но нека да ви отговоря последният начин. Да погледнем чисто статистически. Ние имаме армия, точно колкото е била след Ньойския договор през 1919 година, 30 000 души. От тогава са били 30 000 щика, а сега нямаме 30 000 щика, около 15 000 щика. Тоест ние се намираме в състояние на национална катастрофа. И какво значение има какви са филите, кои са филите, кои са фобите? Кои са с Москва, кои са с Вашингтон, Брюксел, Париж или Лондон? Няма никакво значение при положение, че ти имаш напълно разградена система за национална сигурност. Но то съзнателно се работеше за тази. Точно така. И главният идеолог на тази разруха беше Соломон Паси, който ни обещаваше. Звучеше много добре, че влизайки в НАТО, ние ще бъдем въоръжени от нашите съюзници. Ние като най-бедната държава в НАТО и в Европейския съюз, по-специално в Европейския съюз сме най-бедната, а в НАТО сме една от най-бедните, тъй като има Албания, Македония, където малко са по-добре от нас, нагоре-долу сме близки. Ние би трябвало да искаме от Соломон Паси обяснение къде са тези безплатни милиони, с които ще да превъоръжават НАТО-сите България. Този повод само да припомня, че в парламента на времето поставих преди 2.5 години въпрос от парламентарната трибуна, защо България не се възползва в рамките на НАТО от така наречената програма за военни изличици на НАТО. От която програма се възползва Гърция, която преди точно 2.5 години си спомням, получи около 300 броня транспортьора от военните изличици на пакта, най-вече германски и италиански, някои от тях нови, около 100 камиона, радиоелектронна техника, без нито една стотинка, освен парите за транспорт. И като поставих този въпрос на парламентарната трибуна, добавих и въпроса за самолетите, които вместо американци да ни продават втора ръка португалски самолети, защо не ги подарят? И какъв беше отговорът на министър Ненчев? За моя огромна изненада той заяви, че този въпрос за програмата за военни излишъци се обсъжда. След това нещата притихнаха и повече не се отвори въпроси. Знаете ли коя е причината? От подаръци, от военни излишъци, които се дават на дадена страна, комисионни не се взимат. Никой в Министерството на отбраната няма да вземе комисионни от подарък. И затова не се взема. Само ще трябва да се дадат някакви пари за транспорт, не повече от 10-15 милиона лева, за подарък от 100 милиона лева. Поради това, нашите не са заинтересовани от програмата за военна помощ на НАТО, която съществува реално, от която се възползва и Словакия и Чехия. Ето една много тъжна диагноза. Така че, когато говорим за филите и фобите в българския парламент, нека да погледнем жестоката статистика. Тя гласи, в момента в България е разграден двор. И слава Богу, че Турция не е решила да направи нещо повече в смесените райони. А не е решила и в момента не е приоритет, макар че нейната османска стратегия е точно такава, защото има проблем с кюрдите, има проблем с Сирия, тъй като турски войски влязоха в нарушение на международното право и на резолюция на Съвета за сигурност на Обединените нации и ние се открива втори фронт на Балканите. Но не дай си Боже да се реши сирийски въпрос скоро, дай Боже да се реши. А не дай си Боже кюрски въпрос да се реши, макар че според мен той е нерешим, или пък кипърски въпрос да се реши. Стратегията османската на Давут Оглу, авторът на прословутата книга, която е всъщност идеологическата платформа на Ердоган, е, че Балканите са задния двор на Турция. Косово, турското влияние все по-силно, в Македония е засилващо се, в Босна и Херцеговина
е максимално възможното на Балканите. Затова да се молим, да се молим, колкото и странно да звучи, приоритетите на Република Турция на този етап да са други. И което е най-страшното, и с това да завърша. Република Турция в момента е главен стратегически съюзник с Руската федерация. Путин и Ердоган са първи приятели. Това е най-неблагоприятната възможна ситуация за България. Да засегнем напоследък последната година засилване на любовните отношения между България и Македония, между Македония и Гърция. Как се ги обясняваш тази история? Каракачанов сам си признал за ден, че всичко, което направихме с Македония, заради членство, ускореното членство на Македония в НАТО. Сега, от миналата година, точно по това време, аз бях единствения бивш дипломат, който започнах кампания най-вече във вестник Уикенд, заради което ми спряха коментарите, срещу този договор. По-точно, не срещу този договор с Македония. С Македония трябва да има договор, но не с такива за клаузи. За добросъседство. Тъй като с този договор за добросъседство ние свалихме, ние издирахме бялото знаме без някой да иска от нас това. Признахме македонски език, македонска нация и тяхната измислена македонска история. Признахме го защо? Никой от нас, от НАТО, не е искал и от Европейския съюз да подпишем такъв договор неизгоден. От нас не искаха само едно. Това го казвам непрекъснато и в Хоризонт, и в Бити, и в Нова, където мога. Те искаха от нас само да не слагаме пречки, да не поставяме, казвам на дипломатически език, вето на членството на Македония в НАТО. Тъй като Македония трябва ударно да стане член на НАТО, за да се намали руското влияние в региона. Хубавото е, щом не може, минаваме политически гръбнак. Да не кажем не, окей, да кажем да на членството на Македония в НАТО, но кой ни караше да подписваме този неизгоден договор? Аз в момента се нервирам, защото от чисто дипломатическа гледна точка, от информацията, която има от Външно министерство, много дипломати се питали, ма защо подписваме този договор? Ние просто даваме съгласие за членството на Македония в НАТО и нищо повече. Но виж, за името на Република Македония трябваше да се намесим, тъй като името Северна Македония е открита бъдеща териториална претенция към България. На този фон, този договор е може би най-големият национален позор в последните 25 години, защото не може поколения се бориха за свободата на Вардарска Македония, и то, защото в този край вие го знаете, а ние с лека ръка подписахме без някой да иска от нас договор, в който признаваме македонски език официално. Те вече превеждат БТВ, ако видите, при последното си гостуване в БТВ, аз се възмутих пред Жени Марчева, че БТВ превежда и в момента какво говорят на югозападния български диалект, тя ми заяви, че това било нормално. Признаваме македонската нация. И най-вече признаваме македонската история и македонски език, написан на сръбска пишеща машина 1945 година в Белград. И как е възможно това да го извърши ВМРО с военния министър и вице-премьер Каракачанов, който е главният идеолог на този договор? Главният идеолог е Краси Каракачанов и ВМРО, точно ВМРО извърши тази предателска акция. И тук ще направя едно сравнение и ще завърша. Ами както съветския, руския комунист Горбачов предаде комунизма, българския Горбачов по македонския въпрос на България, Красимир Каракачанов, лидера на ВМРО. Ако Ванче Михайлов може да погледне от гроба какво се случва, ще се обърне 10 пъти. Да, ма, айде да приемем, че Каракачанов, това всъщност това не е негово решение на Каракачанов, това е решение на правителството. Да, така. Не трябваше ли да има реакция от страна на опозицията, на здравомислещите хора? От страна на опозицията имаше много силна реакция в лицето на един народен представител Жаблянов. Така. Жаблянов, между другото, се навлече гнева на управляващите със своето изказване от парламентарната трибуна срещу този договор, точно с тези мои аргументи, но какво може да направи опозицията, като всъщност всички, и ГЕРБ, и ВОЛЯ, и ДПС, и Патриотари начало с Красимир Каракачанов, заявиха, че това е в полза на България. Ми, кой ще чуе гласа на един-двама души? Сега в момента вече официално българските учени се противопоставиха. Български историци почти всички се противопоставиха. Ама се дъжка чулка, когато миналата година говорих. Пише, между другото, прекъсването, подчертавам това, на рубриката във вестника на Певски Уикенд беше заради това, че казвам го за първи път в телевизионното. Красимир Каракачанов, бесен от тези публикации, които бяха и цяло фактологически, исторически, и между другото много от тях бяха от изтекла информация от Външно министерство, Красимир Каракачанов помоли Певски да спре тази рубрика в Уикенд, точно която се коментираше всеки петък българо-македонския договор, като, тъй като аз призовавам да не се подписва в този вариант, а не че договор с Македония не трябва да има. Ние трябва с договор с Македония да подпишем. Ние трябва да признаем някои реалности в Македония. Но реалност е след 1945 година. Да, има македонска нация, има създадена след 1945 година. Да, има сърбизиран югозападен български диалект, силно сърбизиран, но след 1945 година. До тогава е книжовен български език и цялото културно, историческо и литературно наследство до 1945 година и цяло българско. И такъв договор можем да подпишем. А ние подписахме договор
такъв неизгоден и само седмица след това какво заяви премиера на Македония Зоран Заев? Заяви, като споменаваше за единското преображенско въстание, спомена всички държави съседни, които имали участие, само България участва. Това и друг път сме говорили. Да, и друг път сме говорили. Но вижте, под тази тема каквото да говорим, тя е толкова болезнена, че единственото решение на този въпрос е тези по-бързо да се отидат от властта. Говоря за ГЕРБ и обетомените патриоти. Да, договорите са вече подписани. Няма връщане назад. Така е. Но биха могли да се денонсира част от тях само при евентуално решаване от едната страна. Това е хубава клауза. Тоест, вие давате ли сметка, ако на вас се върнат отново ВМРО, ДПМН в Скопия? А пък дори и тези, които сега са на власт... Те рано и късно се върнат. А и тези, които са на власт, създадоха една смесена българо-македонска комисия за промяна на учебниците. Не вижте само имената на членовете на комисията от македонска страна. Аз получих от един известен македонски журналист с българско самосъздание, господин Калузов, имената на тези хора. Ми те са върли антибългаристи. Единият е директор на Историческия музей в Битоля. Другите двама са професори и автори на всички учебници в последните 20 години за средното и висшето образование, в които се присвоява цялата българска възрожденска, средновековна и възрожденска история се обявява за македонска. И с тези хора ще преговаряме за промяна на учебниците по история. Това е абсурд. Битката е предварително загубена. Тежки диагнози на колегата Велизар Енчев. Аз сега ще помоля си припомним едно много хубаво ваше участие в България On Air. С Трабадура сега да се разбере. Преди малко имаше една реплика към Беновска, която има свое предаване по канал 3. Много готини бяхте двамата. Аз ще помоля колегите да го покажем този отказ от това предаване. Преди малко имаше една реплика към когато аз говоря и когато ти говориш, другия ще мълчи. Така. Аз не приемам такова отношение, говоря, ти това е невъзпитано. Когато ти говориш, аз мълча. Аз не си бях завършил изречението. Когато аз говоря, ти ще мълчиш. Така когато ти говориш, аз ще мълча. Така може да говорите така. На съпругата си. Така може да говорите на Бойко Борисов. Не мога сега. Да говоря на Бойко Борисов този сега, тон. Сега, призовавам ви за добър тон. Може ли само да получа отговор на простия въпрос, който зададох? Колко време имаме общо? Вижте, госпожо Беновска. Имаме още поне 16 минути. Госпожо Беновска, това не е територия на партия ГЕРБ, вие не сте адвокат на партия ГЕРБ. Господин Енчев, заповядайте, всичките 13 минути са ваши, аз ще взема само 3. Да, разбира се, това би било добре, тъй като всички телевизии са телевизия на партия ГЕРБ и вие сте техния говорител. Може Беновска да седна на масата, ще кръстосам крака. Нетрадиционно нещо се случва тук, Иляна Беновска, да. Господин Енчев, да свърши. Беновска, много ви моля, слезте от масата, ако желаете. Дайте, имате 16 минути. Такова нещо не се е случвало, между другото. Вижте, това ами между другото е модела такъв, на партия ГЕРБ. На такъв тон такова поведение. Когато трябва да се запуша отстава на критиците на диктатора Бойко Борисов, дайте да говорим за политика. Дайте да говорим за политика. Свърши европредседателството. Българския перон се появи, остава да се намери Евита. Не ме докосвайте, моля ви се, госпожо Беновска. Защо, господин Енчев, с удоволствие? Мога ли да взема думата от господин Беновска? 16 минути имате. Това е ваше участие, след като го качихме в социалната мрежа, има 200 000 гледания. Явно хората обичат да гледат такива закачки между вас и госпожа Беновска, и друг път не си. Но знаете ли какво се случи? Нова телевизия Господари на ефира, които забелязват много по-дребни скандали в телевизионния ефир, Господари на ефира решиха да прескочат този казус. Защо? И за да не лъсне истината, кой обслужва... Да не се говори срещу Бойко Борисов. Срещу Бойко Борисов. И да не се унижава неговият адвокат. Сега... Аз бях удивен от това. Едно време журналистите в България, ясно е, че и преди 1989 година журналистите обслужваха властта. Но виж пилотаж от българската журналистика е, няма значение кой ти плаща и кой не ти плаща, да не си личи това нещо. Защо в българската журналистика е видно и ясно вече, че ти обслужват опозицията, тези обслужват властта? Толкова ли е вече лош материал и в българската журналистика? Питам ви като дългодишен водещ. Материал не е лош. Българското журналистическо войнство е много кадърни, интелигентни хора, но не смели хора, притиснати от икономическата нужда, от това, че няма алтернатива да се намериш работа. Аз говоря като човек, за който нямам този проблем, тъй като въобще нямам илюзия, че мога да работя в електронна медия с това свое мислене и поведение. Но искрено се чувствам на по-младите журналисти, защото те нямат никакъв изход. Или ако са във вестник, ще бъдат в империята на Пеевски, там трябва да пееш само по едни ноти.
на пенски нотите, или ако са в телевизии, ще бъдат в телевизиите на ГЕРБ. Без ОНР и без, както казах, Евроком за сега, всички останали телевизии са под шапката на партия ГЕРБ и опитомени патриоти. Не бих искал да бъда на мястото на младите на журналистите в средна възраст, защото те нямат никаква алтернатива. Искрено им се чувствам, дори да ви кажа, не ги обвинявам. Защо генезиса на ЕЦА, примерно ГЕРБ управлява, натиска върху медиите, имало и по времето на БСП, и по времето на СДС. Защо тези хора обичат да бъдат да управляват под медии, които са под една шапка? Страх ли ги тия хора, че се казва друго мнение? Да погледнем малко по-глобално нещата. В момента тече процес на първоначално натрупване на капитал в неговия заключителен етап. Ние сме в периода на дивия капитализъм, но в неговия заключителен етап, когато трябва да завърши натрупването на първоначалния капитал. Какво има предвид? Затрупването на първоначалния капитал от външно-политически план ще завърши, когато спрат европейските субсидии. Те спира след година и половина, да, след година и половина европейските субсидии две години спират. Тогава във външно-политически план ще кажем, че преходът е завършил, тъй като капитализма в евроизмерение и в долароизмерение ще завърши. Но чакайте, първоначалното натрупване на капитала не изключва ограбването на държавните активи, на общинските хазни, на общинските и държавните поръчки. Тоест, в този период на див капитализъм все още, макар и заключителен етап, е много важно да контролираш медиите. Тъй като ако не контролираш медиите, ако нямаш власт над медиите, ти може да загубиш и властта. А загубиш и властта, ще загубиш не само евентуалните бъдещи концесии и приватизационни поръчки, но ще загубиш и досега ограбеното. И досегашните милиони, тъй като колкото да си изнесъл в офшорки, колкото и да си скатал навън, ти имаш недвижимо имущество. Една дума, която иде власт в България, ще управлява по този начин, с тотален контрол на медиите. Власт и пари. А парите не могат да се опазят, особено украдените пари, ако не държиш цялата власт. Медиите са част от властта. И ГЕРБ не са изключени от това нещо. Не, ГЕРБ не са изключени. Напротив, ГЕРБ са главното зло. ГЕРБ, според мен, е организираната престъпна група в България. Това нещо не може да се каже в друга телевизия. Или ако се каже, звучи доста еретично и те обявяват за антисистемен. Какво имам преди под организирана престъпна група? Ми цитираме Елена Йончева. Тя дори го казва от парламента. Суджукгейт. Кумгейт в Хасково. Аерогара София. Динка Върбакова. Калинка. Цветелинка. Вижте, това е една каскада от примери за паралелна държава в България, за което говори Корнелия Нинова. Но когато се говори в парламента за паралелна държава, много ми се иска да се говори с имена. Обаче сега дежурните социологически агенции, които обслужват властта ни, обясняват, че все още властта е с висок рейтинг. Само президента е над премиера по рейтинг и министри. Това е и вярно, и невярно. И е вярно, че действително ГЕРБ с висок рейтинг, тъй като те държат в общинската местната власт. А когато се правят такива социологически сондажи извън столицата, вие, ако живеете в Петрич, Благоевград и по-малки населени места, дойде при вас анкетьор, как ще отговорите на анкетата? Не говоря за големите мегаполиси, като София, Пловдив и Варна, където ти си социално и политически анонимен. Си митли, ще смееш ли да дадеш на анкетьора верния отговор? Ще кажеш, че подкрепяш ГЕРБ, естествено. Най-лошо случай да кажеш, ако си общински служител, държавен служител. Тоест, страха е такъв, че ти често пъти даваш подвеждаща информация на социолозите, поради което социолозите отчитат неверен и нереален резултат. В същото време тече една дебилизация на населението с медиите, за които говори Иво Христов, професор Иво Христов. Той е изключително прав, за голямо съжаление. И публична тайна е, че социологическата агенция е разделена. Едните обслужват властта, другите обслужват опозиция. Аз бях свидетел в НФСБ как се плащаше на социологически агенции. С една чанта в безотчетни пари се носиха на една агенция, на една госпожа. По принцип знаем генезиса на финансирането на партията в България, не само в България. Точно така. Благодаря ви, господин Енчев, че уважихте нашата медия. Почти час сме. Ви ли прави впечатление, че почти час водиме разговор с вас, изписали сме телефон на зрителя, отдолу върви напис, очакваме вашите зрителски мнения, един зрител не се обади. Страха, все още страха да даде. От страха има нещо по-страшно. Безразличието към собствената съдба. Тоест, страха е на първо място, разбира се, но не той най-важния. Това е така наречената пасивност. Пасивност, която е загуба на имунната система.
да се съпротивлява и да приемеш реалността такава, каквато е, без да ти пука. Тоест, сега българският народ се намира в състояние на социална и политическа летаргия, от което може да бъде измъкнат с много силен социално-економически или финансов шок. Тоест, не дай си Боже, ако настъпи някаква финансова криза, за което от Острит до дълго време предупреждават, макар че това може да са съзнателни и целенасочени призиви за нещо подобно. Или единственият начин да се извадим от този шок, самите ние като се издърпаме за косите, както Барон Мюнхгаузен на времето е направил, е да се намалят, да речем, пенсиите. Колкото и странно да звучим. Те се намалиха. На първи ви се намалиха пенсиите. Увеличиха всъщност пенсията с 3,8, а сколко скочиха цените на различните ЕРП-та осреднено, сколко скочи цената година, на парното. И тази година дигнаха цената на тока. Тоест, фактически пенсиите бяха намалени, но пенсионерите разбраха ли това? Първо не разбраха, не бяха информирани, второ след като го разбраха, не го осъзнаха, а след като го осъзнаха, решиха, че няма смисъл да се съпротивляват. Ето, показвам на уважаемите зрители, че телефонът е включен, но няма никакво зрителско обаждане. Вазов преди 100 и кусор години си го описал, ли не е нашето поколение? Макар че обаждането по телефона е анонимно и човек не би трябвало да се страхува. Но, пак казвам, страхът е една категория, която е преодолима. Но безразличието към собствената съдба, бездушието към самия себе си, според мен е тежко заболяване, което е хронично. А хроничните заболявания се лекуват много, много дълго, някои от тях са нелечими. Именно, извинявам се, че ви прекъсвам, има едно много странно мирно съжителство между тези, които ни управляват, които ни им дреме за този народ, и народът, за който ние водиме тук битки малко от малко, да му дигнат стандарта на живот, да му осигурят по-добро здравеопазване, образование, по-добри социални придобивки, този народ също не му пука за това кой ги управлява и как ги управлява. Да, имате. Това е много странно съжителство, мирно, което може би обяснение да намериме в полето на медицината. Има такъв момент и аз си мисля, че русофобите в България, които твърде много говорят и мразят руския император и руската императорска армия, която ни освободи през 1878 година, да не забравят, че ако не беше тази руско-турско освободителна война, ако не беше тази саможертва на руския народ и руската интелигенция, която изнесла на плещите си тази война, ако не беше руския император Александър II, който фактически е главният виновник в кавички за освобождаването на България, българският народ няма ще се освободи сам. Чисто историческа справка говори, че докато вече гърците бяха свободни, сърбите вече след два сръбски въстания бяха полусвободни, България защо не можа да организира национално съпротивително движение, което да доведе до нашето освобождение? Да оставим на страна, че сме намирахме се в сърцето, така да се каже, на Османската империя по географска линия. И това е доста трудно в сърцето на Османската империя. Буквално на портите на Цариград се намира долу Тракия. Ти не можеш да предизвикаш бунт, както да речем в периферията на Османската империя, Гърция, елените или пък в Босния Херцеговина или сръбското въстание в средата на 19 век. Проблемът е, че българският народ не е имал тази съпротивителна сила и вижте справка пръското въстание. Бездушие към собствената съда. Пръското въстание е една саможертва на група луди глави. Народа масово не се вдига, затова Ботев загива по такъв трагичен начин, като вижда, че населението на Върчанския край му обръща гръб. Когато един овчар му иска пари за агнето, което трябва да нахрани четниците, той пита тогава Войновски, заради този народ ли тръгнахме да умираме. В този смисъл, ако не беше руската императорска армия, подчертавам това, и руският император Александър II, ние щяхме да бъдем днес кюрдите на Балканите все още. Тъжни равносметки за политическите реалности, за народопсихологията в тази страна. Сега обаче от време на време се забавлявахме, уважаеми зрители, заедно тук с екипа на предаването. Сега дойде момента, в който си припомним едни от знаковите моменти на това предаване през годините, предаването гласът на Петрич. Господин Енчев, преди 3 години аз започнах тук в ефира на телевизия БАЦ с идеята да продолееме страха, който цари в този град, защото вие знаете, като Петрич, граничен град тук, знаеш, тук беше затворен това град преди 89-та, погранична зона, конфликти с Гърция, Македония, драми, пограничен район, силно ченгеджийски район и хората бяха силно наплашени, този страх все още цари.
в Петричани и с това предаване се опитваме лека по лека през годините да продолееме този страх. Има наченки на зараждащо се гражданско общество в Петрич. Имаше силни вълнения срещу строежи тук инвестиции на рупите. Не знам дали знаете тази история, няма както и да е. Сега се припомням един от знаковите моменти на това предаване през годините. Моля, колеги, видео. Вижте, аз винаги съм смятала, че хората с техните проблеми трябва да говорят. Трябва да създадат нетърпимост и невъзможност на управляващите да ни лъжат, да крадат и да ни манят. Да има критична маса, която да... Къде е тази критична маса в Петрич? Къде е тази? Заминали са за Италия и за Испания? Не съм съгласен. Има критична маса, самия факт, че се чува гласа... Какъв глас, нали? Днеска ми казват, кажете го вие да не го казваме ние. Масово така разсъждават, но самия факт, да не си самия факт пиара, че смениха един феодал, пак е някаква наченка на нещо добро в този град. Ама този човек, който се обади, какво казва? Какво само срещу предишния, сега и срещу този? Той сам си прави харакири на себе си. Ами да се изкаже, да излезат на улицата. Нито една власт не може да устои на народния гняв, ако хората излезат на улицата и започнат да говорят. Хората в Чехия и в Прага, в Чехия и в Унгария, в Будапеща, с телата си излезоха през срещу танковете. Колко българи излязоха срещу танковете? Народ, който се снишава, не може да се нарича достоен. Да. И другото, всички знаем, че баба Ванга беше казала на времето. Еми казала е, че когато дойде на президент, когато стане една руса жена, България ще тръгне да се оправа. Това го знаят петричани. Аз ще кажа само да се гласува против статуквото. Добре, финално изречение от мен ще се позволя да завърша шеговито. С една дума, ако БСП спечела тези избори, ще набиват канчето на този премиер сега действащи. Така ли да разбирам? Надявам се не, нали обеща да подаде оставка. Ага. Ако спечели госпожа Цачева, какво ни е следва? Следва стабилизиране, още по-добро стабилизиране на държавата. Ние в момента излизаме от спиралата, в която вие ни вкарахте. Да, може да ни вкарате отново. Хората виждат, че това не е възможно. Усеща се настроението на хората в ГЕРБ. Аз мисля, че в момента безработицата е 8%. Че не, в момента са изплатени всички стари доклади, задължения, натрупани да, от времето на Костов и от времето благодаря ви, на... Благодаря ви. Хората усещат нещата. Не е важно така, да четат доклади на подрени, много ви важно. Така, имахте един час. Искам да благодаря и на вас, госпожо Танасов, на вас, господин Танев, че уважихте този дебат. Аз съм сигурен, че петричани са си направили своите изводи от този дебат. Целта беше да покажем, че лидерите, въпреки своите противоречия, все пак са загрижени за тази страна. В лицето на БСП и на ГЕРБ. Значи вижте, двета година те стигнаха до 600 000 гласа. Да. Как? С мрежата на лавки, около които върват контрабанди на наркотици, цигари, много други неща. Няма да ви съдя да ти думи. Никой не ме е съдил до сега. И около тези неща те провеждат с местните тартори изборите и контролират не само турския вод, не само българо-мохамеданите. Те контролират вече и масово цигански вод в цяла България. Бизнеса, ви усещате ли, че има някаква промяна за вас бизнеса? Има промяна, но в смисъл такъв, че кметът мисля не си на място, но само кмета. Малка част от помощниците му са в час и искат да свършат нещо. Кметският екип е много слаб. Говоря по отношение на заместниците. Заместниците, според мен, кмета вече е време да си ги подмени. А, така. Тук вие хвърляте бомба сега с това изказване. Не, не хвърлям бомба. Това е ясно. Просто имаме двама чужди граждани, така да го наречем. Така, уважаеми зрители, вие гледате Гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Както разбрахте от анонсите на това предаване, тази вечер ни гостува вицепрезидентът Илияна Йотова. Добър вечер, госпожо вицепрезидент. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте поканата. Това е страхотен жест от вас да гостувате в една малка регионална медия предвид имиджа на политиците в България. Няма малки и големи медии. Има професионални и непрофесионални медии. И аз съм изключително доволна, че тази вечер съм във вашето студио. Няколко думи за петричани, за града.
Вие бяхте на президентската кампания тук в Петрич, на обиколка. Да, така е, но тогава го видях слънчев, а днес беше толкова дъждовен, даже се шегувах с моите колеги. От няколко дни им казвам, ще отидем в най-южния град, там има много слънце, най-слънчевия град. Вижте какъв ден се случи днес, но виждам го променен, определено. Виждам и улиците, виждам и булевардите. Но знаете ли, бих се обърнала към всички петричани. Усмихвайте се повече, всеки има своите проблеми, на всеки някак си му е тежко, по свой начин. Но нека усмивки да има повече, защото така възпитаваме и децата си. От друга страна обаче, тъй като ме питате за известни така разминавания, да речем все още на този етап между президентската институция и правителството, да, разбира се, трябва всичко да се решава в диалог. Няма лошо в различни позиции. Аз, например, не приемам изтеглянето на доклада за армията, което направи новия министър на отбраната. Ето вижте, преди малко ние си говорим с вас за един друг военен преди 100 години. Ето това е един човек, който не се е колебал. С огромна сила и воля да казва, това е състоянието на българската армия, не защитавате достатъчно българския войник. Да, имало заплаха да го изправят пред военен съд, но това е честта на един военен. Така че нека да се получи малко от силата на тези хора и тогава, когато има проблеми, е по-добре да ги казваме, за да ги решаваме, и ако няма нужда от това да ги замитай така пред килим като ваше тук съдържа. С една дума, забележките на генерал Радев са добронамерени. Няма да сме свидетели на ремейките на Боянски ливади. Вижте, ние сме интелигентни хора. И считаме, че и уважаваме Конституцията на България. Там е казано категорично ясно. Има разделение на властите. На Българското национално радио Божана Димитрова. Добър вечер, госпожо Димитрова. Изключителен жест, че гостувате за малката медия в региона. Радостин, веднага бързам да кажа, че не толкова жест, колкото да благодаря най-напред за поканата, че мога да бъда в ефира на Петрич, просто защото освен радостта да гостувам за пореден път в този слънчев Петрич, най-южният град на България и един от най-хубавите, нека кажа, че това предаване, което гледам в данния момента, вие поставихте и едни от най-тънките и най-деликатни професионални теми. Чест прави на телевизията БАЦ и бих казала, че просто е сполука гласът на Петрич за Петрич. А що се касае до ядовете, които бихте могли да дарете с присъствието си пред микрофона, пред камерата, не се притеснявайте. От предългия си опит в радиото съм изводила не малко битки, наистина казвам това. Вашите битки сравнени с кокошкарски истории. Ако сте убеден в това, което правите, ако имате подкрепата на хората, карайте нататък. Тук е момента да кажа, че имам страхотна подкрепа от семейство Бацанови, защото те са подложени на жесток натиск от София. Шапка сваля на тези хора за това, че правят такова предаване. Какво ще кажеш, какви хора са гостували в тази телевизия? Да, надявам се да продължи. Така, накрая, финално изречение да кажеш, твоята прогноза, ще има ли Боянски ливади предвид напрежението по уста Дундуков 1 и Дундуков 2? Знаеш, че има напрежение. Вече има Боянски ливади. Вече има Боянски ливади. Но не ливади, в същия... Но не в същия формат и не в същата идейна окраска. Но връщането на президента на поправките в закона за приватизация и след приватизационен контрол и забележете моменталното съгласие. След моя сигнал до президента на държавата и забележете съгласието на ГЕРБ, моментално съгласие. Това е вид капитулация. Така че Боянски ливади има, когато двете страни са непримирими и едната не отстъпва на другата. Да. В случая ГЕРБ, трябва да се признае, се държат много хитро, не казвам умно. Умело напипват проблемите, които биха могли да възбудят общественото задоволство, а когато усетят обществено недоволство, бързо отстъпват по терлици. Затова Боянски ливади на този етап са невъзможни, но, както казва един социолог, нищо чудно,
президента Радев да свали това правителство със своята принципна и последователна политика на защита на социалните интереси на гражданите. Все пак да не забравяме, той е мажоритарно избран държавен глава от всички български граждани. И леви, и десни. Има той също може да се каже и за премиера на тази страна, че множеството от хората са го подкрепили. Аз твърдя и винаги се продължавам да твърдя. ГЕРБ не печели избори, ГЕРБ краде избори. Бойко Борисов в този смисъл не е легитимен министър-председател. Това е вашата версия. Добре, благодаря ви за това участие, че сте уважихте медията телевизия БАЦ и предаването Гласът на Петрич. Страхотен жест от ваша страна. От скромния екип на телевизия БАЦ един подарък да се запомни вашето участие тук. Благодаря ви много за местната телевизия. Този е подарък. Такава чаша, като е такава чаша. Един скромен подарък. Ние нямаме бюджета на тази страна, който е около 50 милиарда, да ви дадем по... Благодаря ви и желая ви творческо дълголетие в това студио с тези микрофони и с този екран. Така. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Надявам се темите и гостен това предаване да са провокирали интерес. На финала ще си позволя минутката на водещия. 3 години изминах, откакто аз съм водещ на това предаване, Гласът на Петрич. Тук е момента да благодаря на собствениците на телевизия БАЦ, Добринка Бацанова и Христо Бацанов, за това, че поеха риска преди 3 години да направят световно неизвестен водещ на това предаване, Гласът на Петрич, за да събудиме заспалото чувство в петричани, да бъдат по-активни, да бъдат по-будни, да защитават интересите си, правата си в този град, да живеят по-читаво в една европейска държава, която има претенцията да бъдем такава. Благодаря на семейство Бацанови, че поеха този риск. Това обичам да правя, се занимавам с журналистика. Благодаря на всички колеги, с които съм работил през всички тези 3 години. Ако нещо съм постигнал с това предаване, това е благодарение и на тях. На топ-операторите, Кирил Гогушев, само да не пропусна, Веско Симеонов, Лъчезар Николов, страхотни колеги, с които имах честта и привилегията да работя. Специални благодарности и на Васил Бисерков, автор и водещ на Човешки съдби, тук по телевизия БАЦ, на Виктория Велкова, на Тома Георгиев, това с други водещи тук на телевизия БАЦ. Пак подчертавам, ако нещо съм постигнал, това е благодарение на тях, защото първите месеци и година ми беше трудно да се адаптирам с местните политически реалности и менталитетът на петричани. Няма какво да се залъгваме, господин Енчев. Тук все още хората живеят с комплекса на малкия град. Ние в малкия град, а той в големия град. Както и да е, това, което съм опитвал да налагам като линия в това предаване, че няма значение къде живееш. Дали си в малък или в голям град, ако ти си кадърен, оправен, ще успееш и в малкия град, ще успееш и в големия град. Нали така, господин Енчев? Съгласен и сел от вас. Така, в Петрич има кадърни хора, които са се доказали и са успяли в един голям град, мегаполис, като в София. Така че зависи дали си кадърен или не. Уважаеми зрители, телевизия БАЦ е едно от малкото богатства в този град. Ценете я, уважавайте, защото без телевизия БАЦ няма кой да ви информира за това как се харчат вашите пари. Поколения петричани са израснали в телевизия БАЦ. Телевизия БАЦ години наред отразяваше първите стъпки на вашите деца при стъпването в училище, после със завършването на гимназията. Телевизия БАЦ се отразявала през годините хубавите и лошите моменти в този град, красотите на този град. Малко градове могат да се похвалят, че имат собствени телевизии. Така че, уважаеми петричани, мой апел е, ценете си тази телевизия БАЦ. Да, тя не е идеалната телевизия, но телевизия БАЦ не разполага с милионите на софийските телевизии. Ние сме свидетели, господин Енчев, вие ще потвърдите, че и софийските телевизии с милионите ни предлагат буламачи. Да, добре платени буламачи. Добре платени буламачи, така че, уважаеми зрители, уважаеми петричани, ценете тази телевизия и подкрепайте както смятате за добре и с каквото можете. Телевизия БАЦ заслужава да бъде подкрепена от всички вас, който с каквото може, както може. Пак подчертавам, благодаря на прекрасни колеги, съм работил тази телевизия. Колеги, които, господин Енчев, съм сигурен, че те биха се добре справили в София. Но не мога да кажа същото за колегите в София, ако бъдат поставени в условията, които работят местните колеги.
Това бе всичко за тази вечер, уважаеми зрители. Накрая се извинявам на политиците в този град. На моменти съм бил крайен в оценките си за тях, но това е всичко, което съм казал в тази телевизия. Съм се ръководил само от едно, да бъда полезен на петричани с информацията, която съм представил, с гостите, които съм канил. В крайна сметка трябва да има плурализъм, нали така? Господин Енджес, не може само да се гали властта и да правиме четки, да сваляме звезди посред бял ден на управляващите. Когато се казва, отправя критика към управниците, тя е добронамерена, тя е конструктивна, цялото общество печели от това. Благодаря ви, уважаеми зрители, и на вас, ако нещо съм постигнал, това е благодарение и на вас, че вие години наред, всеки петък, сте се обръщали към телевизия БАЦ и сте се информирали от нас. Един дълбок поклон, уважаеми зрители, за доверието към телевизия БАЦ и предаването гласът на Петрич. Това беше всичко за тази вечер. Хубаво слънчево лято ви пожелавам и дано пак се видим някой ден, поживьомо видим, както казват руснаците. Хубава вечер, госпожи и господа!